Ele propôs o telefone, só trocou na rua lá. Discussão é bom também. O Bardi куда губит, ты как? А ты горба. А ты? Опа. Звони, снимки показывай полдня. А? Видим, наберешь някой. Той е вискофо са мокри. Спомнява той 2000 остров. И баго майката, гледай вода ли лепне. На стран! Ти видя ли малката кара? На фотки е малката. Еля, коска. Купарина, знаме на фотки. Мог предай този телефон ти? Забавно. Да. От 2000 ако се пропуска, той не върви ли? Гледай. Това бе, гледай коска. Виж телефон от 2000 как го мия. Това е де. Трябва да има стартер да пали този телефон. Да? Няма батка.